Здравейте на всички, това е нашия втори епизод. Както виждате, аз съм Габи, а тук до мен е Дрогът. Дрога, майко! И както ви обещахме, днес ще ви покажем мината. Престани! Влез си по-бързо, бе! Тук има да се усея малко стъка. И стигнахме чак до бедрока. Това много ме раздразни, че едва открихме диаманти да си направим броните. И повече диаманти не открихме. Да, тем ще на в дън земя. Тук си бяхме открили айрън, но надолу голд, редстоуна и диамантите. Малко така е дълбочко. Ето слезохме. И някога... Те са около очите. Извиняй, удари ме. ще ти погледна. Удари ме, бе! Бой! Три пъти ме удари! Добре, удари ме ще два пъти глава. Нали нямаш нищо против, че ти викам глава? Не. Глава! Престани де! Бе, дрога! Бе, друга май беше на другата страна, май. Не, на тази страна беше. Ако не на тази, ще ти по глава. Ето... Не, чакай, не беше. Ще ти фръкнем бронята през гъзърите. Ето тук беше бедрок. Ето. Престани де, скачай. Не ма скачам. Не изкачам и я. И там сме го открили. И сега с какво ще го пускаме? Чакай, я. Хе! Помняр. Брат ми некъде... Те тук го открием. Диамантите. Тук нещо стана, да не може да ни зареди. И... Не, това е тук края, газ. Не съм го пуснал на листа. Аха. И това много ме разразни, че брат... Че... Как се каже, дрогата е много тъп. Нали знаеш, че не съм ти, брат? Брат си ми шуваш. Ти имаш два брата. Аз си Йош и Пал. Пал, не за мен, снимаме само ние двамата. Да, Пал май никога няма да е в нашите епизоди. Каза, че мрази Майнкрафт. Но кога, но... Ама се цепи да я игра, а вика, че мрази. Да, човек. Просто пред нас не я игра. Просто той нещо да играе с нас, не знам защо. Обича да игра само оня с Теодор. И Мартин. Не, без Мартин. Мартин няма телефон. Или таблет. Щупил си Ами Себастиан, той не играше ли? Не. И така, уважаеми слушатели. Ау! Не мога да приказваш. Пък че си прехапах език. Бла-бла-бла-бла. Престани не, друга. И... Какво чекаш? И аз съм друг. Както да ви кажа, много скачваме. ще трябва да ви питаме, ако искате да участвате в някой от нашите епизоди, просто напишете. В Google Play си изтеглете. Напишете, който има Майнкрафт, намирате Minecraft 0. Няма нещо с мултиплеера. С мултиплеера, Габи, трябва да е, защото така... Не може да дойде тук в Рапкево. Не, това е тъпо, защото, например, ако са, например, някъде по София... Ами, това беше тя трябва, бе. Вие? Извинете. Аз си легам. И аз. Чакай да си взема леглото от тебе. Идваш при мен да спиш тази вече. И тая ли вече? И тая. Пижамено парти. Знаеш какво мисля да направим? Да използваме тия вълни, къде имаш, да ги използваме за виж, имам пера. Имам пера. Те ги те възглавниците. Бой! С възглавница. Нямам възглавница. Нека ти нож. Глава. Ай, легай. Ще опустейнеш. Какво? Ай, легам. Ще пиш ли ми леглото, ще щупа главата. Легаш ли? Легнаш? Не, ма стане. Не, я питам дали си легнал. Легай! Айде. Ти си пръв. Ти си пръв.
Ще опуснеш! Какво бе друг? Какво ми рече? Глава! Те се кажеш другата. А ти си глава. Не знам защо. Глава коколад. Сигурно защото продаваш нелегална дрога. Да бе, аз съм тебе да продавам нелегални глави. Глава. Но да съм глава, не съм дроголюгист. Глава! Те не си поради вам. Глава. Колко време записваш, бе? За сега са 5 минути. Не, тъпи е такова, пак е празен. Още ли празен тук ПМБ? Да. Потрепа бебето крава. Шо? Ела виж какво ми прави. Не го убивай! Не мога го убивам. Гледай. Али! Айде! Я гледай, як па ти бра! А язе? Къде си бе? Слабе бързо. Абе, я то дръм с ръка, бе! Беше дух. Така ли? Да, херобрайт. Къде е то херобрай, бе? Къде си, бе? Уи! Сега ми помогни да излезем. Тук си има дупка. О, прав. Адио. Това празна. Дай го умор. Не! Мално празна. Ще тук оста, братва! Ти кой бе глава? Чакай. И ти му удари с път. Аз се не убивам. Добре, че ми се брани. Аз че ми се само това. Я убивай! Защо убиваш, бе, човек? Защото е крава. И какво го там крава? Да, Нали ядам. ще ти трябва за млеко? Ти му удари. Трябва ни за млеко. Чакай, ще ти изпрата нещо. Да, бе, седно, че е само една крава. Разпозна ли то си? Защо му бия сега? Разбрах, какво ще му пишеш глава. Не, верно. Коста, ще му гледаш така. Глава с тия. Гай ще ти изкопам тъпия костюм. Ще ти го изкопам с тая ранкирка. Нали знаеш, шамантите се копат с айрон. Но ти кой преди извикаш пред глава с тя? Добре, да се не удаме. Престани. Добре. Абе, престани! Остави ме на мира, бе! Не ме удрай! Бе ти така да ме бие за това. Те! Виждаш ли? Абе, отдам да Изчезвай уби от мен. овцата, бе! О, аз мислех, че ти искаш да му биеш. И за теб. Ла, овцата обре сега. Просто с кефа, бе. Какво мога да удари, бе, глава? Що ти ме беше ударил? Виж, Вече снимаме 8 минути да знаеш. понеже съм другиран, гледай с кефа сега. Ола, къде си? Идвай. Ела при мен. Идвай друга. Един сега. Ла. Това ми е прикритчето, гледай. Това ще се... Айде да се прикрием, така да наблюдаваме някой. Ето тук има една. Наблюдавам. Обърни се към мен. Чек. Много кажеш. Ай, край на този клип. Не, още малко. Бе. Добре. Имам да върша някои работи с тебе. Майко. Къми са така! Чакай, ще ти напикавам светлятата. Не, цветята! Я ще изгубя от сървъра. Ето ми изгони. И това е.